Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая, днес е петък и е време за фрази, фразологични глаголи, поговорки и идиоми. Най-важното – идиоми. Днес, скъпи зрители, вече да ви покажем и нашата първа графика, да ви покажем и първият идиом, който сме ви подготвили за днес. Ето го и него. Out of my league. Out of my league означава, когато го чуете този идиом, означава, че става въпрос за някого, който е с по-висок социален статус. Или вие не сте в неговата лига. Или той не е във вашата лига. Значи, буквално преведено, този идиом означава някой, който е извън моята лига. И много често се употребява. И как можем да го използваме него в едно нормално изречение? Като, например, She will never date an ordinary guy like me. Тя никога няма да излезе с обикновено момче като мен. Защо? Защото she is out of my league. Защото не съм от нейната класа или тя не е от моята класа. Но всъщност, когато кажем, че някой е out of my league, означава, че този някой е с по-високо социално положение. Че аз съм много обикновена за него. Или в случая става въпрос мъжки род. Той казва, че тя никога няма да излезне с него, защото просто те са от различни, от различни социални класи. Или друг начин, по който можем да кажем също, ето, сложила съм още един идиом по-надолу, последното ни изречение от тази графика, е също в същия контекст, който казва следното. You don't stand a chance with her. Значи, ти нямаш никакъв шанс с нея или with him, с него. Значи, тя няма или той няма да излезе с някой от моята класа, защото he is out of my league или she is out of my league, което значи извън моята лига. И you don't stand, приятелката ми или приятела на това момче му казва you don't stand a chance with her. Нямаш никакъв шанс с нея. Запомнете го и този идиом. Това са два различни идиома, които в случая съм ги свързала, защото могат да се свържат с... имат смисъл едно след друго да стоят в тази графика. Като кажете, окей, she's out of my league и моят приятел казва, yeah, you don't stand a chance with her. Това е един от начините да кажем, че нямаме шанс с нещо или в нещо. You don't stand a chance, по принцип, също може да се използва като самостоятелно изречение. Нямаш шанс. Нали, по принцип, това изречение може да се каже You don't have a chance, което не е идиом в случая, но това е идиоматичният начин за казване, че нямаш шанс. Нямаш шансове с нещо или с някого. You don't stand a chance. Stand означава да стоя. Затова казваме, че това е идиом. Защото буквално преведено тези няколко думички нямат същия смисъл, какъвто го имат като идиом. You don't stand a chance. Or maybe I do have a chance. Окей? Така че, първите два идиома за днес. Out of my league е човек, който е с по-висок социален статус и е извън вашата лига. И you don't stand a chance with her или she doesn't stand a chance.
Don't stand a chance. Е, нямаш шанс. Преминаваме към втора графика, да видим какво имаме там. Да, hit the books. Това и аз съвсем наскоро го научих. Интересен идиом. Означава да ударя книгите. Но няма как буквално да ударя книгите, а означава да отида и да се заровя в тях, т.е. да уча. Ние казваме на български, отивам да се заровя в книгите, те казват, ще ударя книгите или удрям книгите. И ето, да видим как се използва този идиом в изречение. Синьото, нали знаете, че не ни е граматическото, а всичко, което е в червено, е за това, за което наблягаме в уроците. И така, I can't watch the game tonight. Не мога да гледам мача тази вечер. Защо? I have to hit the books. Трябва да се заровя в книгите, да се заравям в тях. Трябва да ходя да уча. Окей? Само, че на английски е удрям. С глагола удрям. Hit the books. Уча. Колко идиома имаме? Тук съм дала и още един идиом с hit. Hit е думичка, която се използва в доста идиоми и може би сте чували израза hit the road, тръгвам на някъде, имаше една песен на Рей Чарлз, тя казваше, в нея се казваше hit the road jack, тръгвай, или ако примерно тръгвате на някъде или трябва да тръгвате, това е идиоматичният начин, това е разговорния начин да кажете някой тръгвай или трябва да тръгвам или хайде да тръгваме. Hit the road. И ето ви и пример по-долу. Let's hit the road. Да тръгваме. We have a long way to go. Имаме много път или ни чака дълъг път. Let's hit the road е единият идиом и hit the books е другият идиом. Да уча, да се заробя в книгите или трябва да тръгвам. И двата, общо в двата идиома, че използваме глагола hit, за да ги образуваме. И съм дала още няколко примера с hit. Те са на следващата графика, където става въпрос за идиоматични изрази или т.е. непряко значение на глаголите или на думите в това изречение. Не буквално. Hit the trail, да си тръгнеш от някъде. Това също е много разговорно. Не съм го чувала много често, но се употребява once in a while, понякога. It's late. Как можем да го употребим? It's late. Let's hit the trail. Късно е да си тръгваме. Хайде да тръгваме. Или what time are we hitting the trail tonight? В колко часа ще се оттеглим или ще си тръгнем тази вечер? Нали? Отново казвам, това е идиом за да си тръгнеш от някъде. Бил си на парти, бил си на нещо, на разходка и сега е време да се връщаме в къщи. Let's hit the trail. Това е идиом за хайде да си ходим в къщи или да тръгваме. Така, продължаваме с следващата графика, на която имаме последен пример с hit. Този идиом вече е много често употребяем. Означава hit the spot. Означава да удариш буквален превод, да удариш мястото или да отвариш точното място или, или точката. Даде ми точно това, от което имах нужда. И вижте, за да си представите точно какво му е значението, за това и примерите. The white wine and the fish tonight hit the spot. The white wine and the fish. Значи, hit the spot означава е да получите нещо или да ви се случи от нещо, от което сте имали точно
такава нужда. Ама точно от това имах нужда и затова бялото вино и рибата тази вечер оцелиха в десятката. Hit the spot. Окей? Точно имах нужда да слушам тази музика или точно имах нужда да пия една чаша бяло вино или точно имах нужда от нещо друго и the music hit the spot. The white wine hit the spot. Нещото, което сте получили или сте получили, от което сте имали нужда, той е ударил десетката. Hit the spot. И още един пример с този идиом. The bar of chocolate you gave me hit the spot. Онова парче шоколад, което ми даде, дойде точно на време. Значи можем да кажем и че оцели в десетката, можем да кажем дойде точно на време. Това са интерпретациите на този идиом и се използват този идиом се използва в такъв смисъл. Значи имах точно нужда от нещо сладичко и това парче шоколад, което ти ми даде hit the spot. Дойде точно на време, беше точно това, от което имах нужда. И сега, след като you hit the spot, или they hit the spot, или the wine hit the spot, преминаваме към следващата графика и да видим със следващият ни идиом за днес. To hold accountable. Това е много хубав идиом. Да държиш някого отговорен, или тебе да те държат отговорен, или да търсим сметка на някого за нещо. Точно то си е и буквално преведено държа отговорен, accountable, някой за нещо, което трябва да свърши. To hold somebody accountable for something. И ето ви и примерите. I will hold you accountable for your brother. Ще те държа отговорен или отговорна за брат ти. Ще ти търся сметка. В смисъл, аз днес оставам брат ти, ти да го наглеждаш за 2 часа и ако нещо му се случи, I will hold you accountable for him или for your brother. Ще те държа отговорен за него или отговорна, защото съм го поверила на теб. To hold accountable. И следващият ни пример. If something goes wrong with the project, I will hold you accountable. Или I will hold Mary accountable. Това you можете да го замените с подлога, с този човек, с който искате да държите отговорен, на когото да търсите сметка. Значи, ако нещо се случи с проекта или с схемата или с плана на действие, аз тебе ще те държа отговорен. Ще ти търся сметка. Защо? Защото ти си примерно менеджера на проекта. Или ще държа Mary accountable, защото тя е отговорна за този проект. Project може да означава проект, план, схема, проект върху който се работи. Има няколко значения, но в случай използваме проект. So, to hold someone accountable означава да държим сметка на някого, но смисъл да го държим отговорен, да му търсим да държим някого отговорен, а не да го питаме какво прави и защо го прави, защото да държиш сметка на някого, т.е. ние ще търсим сметка с този идиом to hold someone accountable. И преминаваме към следващата графика. For the birds. Не струва. Значи, този буквален превод на буквалния превод на това изречение, на тази фраза означава за птиците. Но всъщност, когато се използва в този си вариант, той идиом, или когато го използваме като идиом, той от контекста си личи, кога е идиом, кога не е. Значи означава, че нещо не струва.
не е хубаво, не ми е харесало, не струва. И ето ви и примерът. The new show on TV is not what I expected. Новото предаване по телевизията не е това, което очаквах. It's for the birds. Не струва. Да, това му е смисълът. Значи, очаквах повече от това шоу, от това ново предаване, но той не струва. It's for the birds. Okay? It's for the birds означава, че не струва. И вторият пример. The live band here is making so much noise. The party is for the birds. Let's get out of here. Или let's hit the trail. Групата, дето свири в момента, вдига много шум. Групата вдига много шум. Този купон не струва. Означава the party is for the birds. Не ми харесва, не струва. Хайде да си тръгваме, да се махаме. Let's get out of here. Или ще го чуете това. Let's get out of here. Ще го чуете по бързия начин, по този начин произнесен. Let's get out of here. Otherwise се произнася let's get out of here. Why? Because the party is no good. Или the party is for the birds. Следваща графика, моля колеги. To buy the farm, колкото и да му е трагичен превода на този идиом, на мен ми звучи много смешно на английски, да купя фермата. Да купя фермата, буквално преведено, означава това изречение. Или някой да купи фермата. Окей? Но в английски това изречение в идиоматичния си смисъл означава някой да почине. Не да си почине, да седне и да почине, а да почине, за това съм уточнила, да умре. To buy the farm, не знам каква е логиката, сигурно има някаква логика. Не погледнах откъде идва този идиом, откъде му идва, нали, откъде му идват корените, от кои времена. To buy the farm, да купя фермата. И ето как използваме този идиом в изречение. You know the neighbor down the street. Познаваш, нали знаеш съседа, който живее по-надолу по улицата. You know the neighbor down the street? Понякога ще ги чувате изреченията и така без спомагателния глагол в началото. Това е когато е съвсем разговорно, нали, неформален разговор. You know the neighbor, you know that guy, you know this, you know that. So, you know the neighbor down the street? Знаеш ли кумшията, съседът по-долу на улицата? Да, знам го. Okay? He bought the farm the other day. Той почина онзи ден. Значи, това, ако не го бях видяла в дебелите книги, нямаше изобщо да знам. Не съм го чувала да се използва. Но няма значение. В смисъл това си принадлежи към английски език и на нас ни е задача да ви запознаем с него. He bought the farm в минало време. Той купи фермата онзи ден. Или той почина онзи ден. И остатъка на разговор е At least he got to live to 92. Поне живя до 92 години. Така че важният идиом от тази графика е to buy the farm. Или the neighbor bought the farm the other day. Когато имаме в минало време buy, то става bought. Окей, преминаваме към следваща графика. Out of lunch. Сега да видим. Този идиом означава някой да полуде, да много ядосан. Out of lunch, значи да ти свърши обяда, буквално преведено, или да излезеш от обяд, се използва като
да полудееш или да си луд или mad or crazy на английски. Out of lunch. Извън обяд, да излезеш от обяд или да нямаш обяд. По-скоро ми се струва, че тук става въпрос за случаите, когато нямаш обяд и тогава човек полудява, нали? Когато му се прияде на обяд и си мисли, че си е донесъл храна за да хапне, а обаче се установява, че out of lunch и няма откъде да се купи. И какво се случва? Ставаме, полудяваме. Така че този идиом се използва като полудявам. To be out of lunch. И ето ви изречението. He's been out of lunch ever since he lost his job. Той е полудял, откакто си загуби работата. Така че, нормално е, ако ви е свършил обяд или не сте си го донесли, да ви стане нерадостно. В такъв смисъл се използва този идиом и обикновено out of lunch може да бъде заместено. Все едно казвате she is crazy. По този начин, в такъв случай, такъв смисъл с to be се използва out of lunch. I am out of lunch. He is out of lunch. They are out of lunch. Което в зависимост от контекста може да означава и това, за което вече говорихме, да не повтаряме думичките по толкова много пъти. Преминаваме към следващата графика. Use your noodle. Това също ми е много смешно, защото нудъл е ни такива малки макарони, ма те не са и макарони, нито са спагети, ами прилича на фиде, но те са накъдрени такива едни и се продават в едни кисейки такива и бързо стават бърз обяд. Нудъл, това е нудъл. Ювка, по-скоро ювка, съвсем такова мъничко, тъничко, китайците го използват, тестено изделие. И така, значи, буквално преведен този идиом означава use your noodle, означава употребявай си своята ювка. Обаче, ако заменим нудъл с brain, което означава мозък, използвай си мозъка, когато трябва. Но всъщност идиома е use your noodle. Когато чуете някой да ви каже ей, use your noodle, означава бъди разумен, използвай си разума, използвай си акъла, опичай си акъла. Не, опичай си, ами по-скоро използвай си мозъка. Вложи повече разум в това, което вършиш. Повече мисъл. Use your noodle. Така че, използвай си макароните. Ювката. Интересен идиом, интересна логика. Ето ви примера. This project is a tough one. You will need to use your noodle. На мен ми звучи много смешно, защото аз много обичам нудълс. Това е сложен план. Значи, превеждаме изречението. Това е сложен план, задача, проект. Казахме проект, може да означава няколко неща. This project is a tough one. Tough one означава, когато понякога става въпрос за нещо, което е трудно за извършване. Сложно, трудно. Нали? И превеждаме. Този план е труден за изпълнение или това е сложен за план или задача или проект. И понеже е сложен, ти какво трябва да направиш? You will need to use your noodle more. Okay? Трябва да се напрегнеш, да си употребиш разума, да вкараш мисъл, креативност. Use your noodle, скъпи зрители, когато това ви е необходимо. Когато не ви е, don't use your noodle. Понякога има нужда и нудъла да се релаксира, ювката малко да отпочине. Продължаваме с следващата графика. To spice something up означава да направиш нещо по-интересно или нещо по-вълнуващо.
spice up. Spice е подправка, spice може да бъде лютиво, нещо да го, да го, в този смисъл, да го разгорещиш, да го подправиш, да стане по-интересно, по-забавно, по-вълнуващо. Или на английски, to make it more exciting. Така че, ето ви примерчето. We spiced the party up by playing some games. Направихме събирането купона по-интересен с игри. By playing some games, с играенето на игри, но ние ще го преведем. Направихме по-интересен купона с игри, като играхме игри. Или пък, Tom spiced the conversation up with his jokes. Tom разведри, развесели, ако искате, направи разговора по-вълнуващ с шегите си. His jokes, с неговите шеги или просто с шеги. Така че, to spice something up означава да направиш нещо по-интересно, по-вълнуващо, да му сложиш миродия, да му сложиш подправки, точно така както правим езика по-красив с идиомите, които заучаваме. И сега преминаваме към следващата ни графика, с която вече мисля, че е време за малко поговорки. А тази ми е много любима. If the train does not stop at your station, it is not your train. Ако влакът не спре на твоята гара, значи не е твоят влак. Значи в живота как можем това, аз поне как го интерпретирам. Нали, ние понякога хората нещо като не ни се получава, като не стане и тръгваме да го преследваме, било то преследваме човек, преследваме на някаква мечта или някаква цел, която е неподходяща за нас или човек неподходящ и той си отминава влака и ние продължаваме да си го гоним. Вместо да си го гоним, така трябва може би да изградим философията, че ако влака не спре на нашата гара, значи това не е нашия влак. Значи трябва да потърсим друг влак, вместо да гоним след този. И да не можем да тичаме след този, да не можем да го хванем, да му гледаме само дирите. Така че, if the train does not stop at your station, it is not your train. Remember that. Преминаваме към следващата графика. Only a few things in life matter, a little. The rest don't matter at all. Okay. Така. И ето как да си направим живота малко по-простичък. И малко с по-малко драма в него. Само няколко, трябва да осъзнаем, че само няколко неща в живота имат малко значение, а останалите нямат никакво. Така че, само няколко неща в този живот имат малко значение. Останалите нямат никакво, така че не се досвайте за излишните неща в този живот. Поне аз интерпретирам така тази поговорка. Да видим следващата графика, да се ориентираме към приключване, че пак времето ни напредна. Never let your sense of humor. Иска ми се, чувство за хумор. Never let your sense of morals prevent you from doing what's right. Никога не позволявай чувството ти за морал да ти попречи да направиш това, което е правилно. И аз бих добавила тук, което е правилно за теб. Или как интерпретирам аз тази поговорка? Никога не позволявай приетите принципи за морал, които са приети от преди 200 години и не работят в днешно време, не ни вършат услуга, да ти попречат да направиш нещо, което всъщност ще бъде правилно за теб и добро за теб. Да го кажем пак на английски. Never let your sense of moral, чувството ти за морал, за морални принципи на обществото, morals, морални принципи, prevent you, да ти попречи, from doing what's right. Да ти попречи да направиш това, което е правилно за теб, бих казала. Или по принцип правилно може и за
Вселената. Така че, преминава към последната графика за днес, която ще приключим. Да, приключваме с една любима песничка на Bobby McFerrin. Don't worry, be happy. In every life, какво казва той? In every life, we have some trouble. Във всеки живот ние имаме някакви проблеми. In every life. Тоест, като се прераждаме. Или в на всеки живот има някакви проблеми. Okay? When you worry, you make a double. Когато си притесняваш, ти ги удвояваш. А чак и направих и рима. И don't worry, в такъв случай, be happy now. Така че, не се притеснявай, бъди щастлив, щастлива. Това е прекрасната песничка на Bobby McFerrin. Това е част от превода. Исках да използвам don't worry, be happy, за да ви кажа да не се притеснявате толкова, да бъдете по-щастливи и да ви пожелая едно прекрасно лято, защото днес, скъпи зрители, приключва нашият 6-ти сезон. Пишете ни на нашата Facebook страница или на моят имейл, нашата Facebook страница, аз уча английски, или на моят имейл, nikolaya@bitelevision.com. На Facebook страницата ще ви осведомим кога ще започне следващия ни сезон, но сега решихме за лятото да дадем ваканция на всички и на вас и на мили екип на това прекрасно и ваше любимо предаване. Have a beautiful weekend, beautiful day and marvelous summer. Goodbye. Thank you.